На Лагер в Приморско, лято 2021 година. Здравейте, приятели, аз съм Яни. Добре дошли в новото ми дългоочаквано от цялата английска гимназия видео за синото училище, на което бях в Приморско. Днес ще ви покажа най-забавните моменти, които се случиха през всичките 7 дни в лагера. Макар, че бях малко сам. Но, за мен лично това беше невероятно преживяване и силно го препоръчвам. Ако сте от английската гимназия в Пловдив и сте 8 или 9 клас, не знам за другите класове нагоре дали може, може да се запишете, като отидете при вашият учител по физическо. Също така искам да спомена, че ако направим 20 плюс харесвания, ще запиша второ видео през това лято, ако отидете. Съответно, праскайте лайк бутона, вземете си пуканки докато гледате и да започваме! Нашето пътешествие започна на 5 август 2021 година. Преди да се кача в автобуса, държа да вметна, че се разходих малко из Пловдив и видях един стадион, който предполагам доста пловдивчани знаят, но поне на мен ми беше интересен. След това пътувахме около 2-3 часа с автобус, който побиваше над 70 човека. Общо бяхме 2 автобуса, сега говоря по спомени, надявам се не объркам нещо. И се сещам, че дори карахме с над 100 км в час, което се беше вау, но за голям автобус е напълно нормално. След което, когато пристигахме директно в Приморско, влязохме в хотела, който беше наистина огромен. Аз не очаках да видя нещо такова, но се беше наистина много голям. Името му е Spectre Palace. Мисля, че беше 4 звезди. И веднага влязохме вътре и започнаха да ни разпореждат по стаите. За жалост, аз бях сам в стая, защото... В 4 часа ни викнаха долу в едно място пред столовата. Има много дивани вътре. И просто сядаш, слушаш и ни разказваха как трябва да се държим, какво трябва да правим, дадоха ни информация за дискотеките, но и по-нататък ще видите нещо за дискотеката, в която бях и така. И след като ни казаха тези неща, един от господиновците ни заведе до плаж, за да ни покаже къде се намира. Ако трябва съм честен, не беше доста близко, има си едни 20 минути ходене, но се заслужава. На втория ден, който се пада 6 август, имахме закуска, която беше вълшебна. Аз такава закуска, такъв обяд, такава вечеря не бях виждал през живота ми. Това беше първия път, в който успях да се насладя на такава огромна, пълна с избор блок маса. На 6 август нямаше кой знае колко интересни неща. Разходих се из града, поснимах малко и видях някои доста интересни неща. Следващият ден е 7 август, в който отново имаше божествена закуска, обяд и вечеря. Бе, всичко се е перфектно в този хотел, може би пак ще го простя. В този ден влязох малко в басейна, който беше много добър, имаше си дълбочина до над 2 метра и нещо. Ако имаше и с някой момче, примерно така, да влезем да се поговорим, щеше да е перфектно. И през вечерта аз реших да се разходя малко из града, като минах покрай един ресторант, само минах, снимах, имаше народна музика. Абе, много неща имаше. Сега ще видите. Еми хора, това е като цяло, сега се връщам, ще поснимам малко, там мисля има жена, която пее, което е интересно. И за най-свежите на корона
беше цялата гора, е, беше цялата гора, е, беше всички очари избираше. Следващия ден е 8 август, в който отново имахме брутална закуска, обед и вечеря. Аз вече гледам да не объркам нещо. Просто хотел си е топ, много го харесвам и силно ви го препоръчвам. Особено ако сте от английската гимназия, да отидете на лагер, докато можете, защото това нещо не се връща в този път, ако не отидете, когато му е времето. Съответно, аз отидох на плажа, разхождах се, разглеждах, не знам дали си изкъпах, не си спомням, но беше прекрасно. И 8 август беше нещо доста запомнящо. Тази вечер аз отидох на дискотека. През вечерта, когато бях, беше гост Десита. И съответно, аз отидох. Ако желаете да видите снимки и клипове, които съм правил в дискотеката, може да останете до края на видеото и ще ги видите, обещавам. Преминаваме към 9 август, в който се случиха отново основните неща. Имахме прекрасна закуска, обяд и вечеря. Аз се разходих из града, беше невероятно. Макар че камерата по едно време взета отказва по някаква причина, но за щастие след това поработи. Предполагам сега се чудите защо снимките и клипите са в такова качество. Ами не се разполага с хубава камера това лято, докато вече през лято 2022 година аз имам една по-хубава камера, която снима спокойно 1080 пиксел на 60 FPS, което си е перфектно. 10 август също беше много запомнящ се. Забравя да кажа, че дискотеката не ми хареса много, защото музиката беше прекалено силна. Не смятам, че имаш нужда толкова силна, но явно такива са си нещата по принцип. И не знам дали ще отида в този път. Ако се разбера с някой, може би ще отида, но не е сигурно. Седмицата започва да приключва, защото вече е 10 август. И отново имахме хубави закуски, обеди, вечери. В този ден отидох до плажа, изкъпах се, даже с ние момчета снимахме нещо, което беше перфектно. Загубих огромно количество информация в lost.dir файлове, която не мога да възвърна. Това са снимки, клипове, е такива моменти хубави. Надявам се това да не станат такива. 11 август мина отново както си беше нормалното. Имахме отново хубави хафания, всичко си беше перфектно направо. Не се разочаровах почти от нищо от тока, макар че чаках в последните 2 дни, разбрах как се включим телевизора, но това няма да го коментираме, защото не ми беше лесно. Отидох на плажа, забавляхме с момчетата, беше добре. Надявам се това лято да е още по-хубаво, много силно се надявам, ако и вие се надявате, пръснете един лайк и се абонирайте, ако в следващия сте, за да видя една огромна подкрепа към мен от вас. 12 август беше последния ден за нас, защото вече ни приключваше лятната почивка. Не мина и зле, сутринта отидохме до басейна. Закусихме, имахме обяд даже и след това дойдох следващите класове, които бяха 9, ние нали тогава бяхме 8 и съответно ние се качихме в автобусите. Па и това лято всички се заразиха с Делта коронавирус, което беше ужасно. Аз също, макар че мисля, че съм хванал някаква водна болест, защото като бях в морето тогава нещо си... И не беше много лесно за всички. Направихме една почивка между Бургас и Пловдив. Купихме си някои неща да хапнем, но успяхме да се приберем. И това беше краят на нашето пътешествие. Като цяло аз съм много доволен, макар че бях сам в стая. Но надявам се другия път да е по-добре. И така, това е. Благодаря всички, които гледаха. Надявам се да ви е харесало. Чао-чао и до скоро!